Здравейте хора, аз съм Христо и днес имам много специален повод да направя отново клип в YouTube. Имам нещо много интересно и специално да ви покажа, което и на мен ми е супер интересно и вече по заглавия всъщност сте се досетили, така че давайте да почваме. Ако някога въобще сте влизали в YouTube до сега, най-вероятно сте гледали клип на Casey Neistat. Ако не знаете кой е Casey Neistat, спрете сега. Спрете да гледате това клипче, отворете си нов таб, вижте кой е и пак се върнете. Миналата година буквално се бях обсебил с това да гледам клиповете на Casey. И едно от нещата, които прави той най-често, е да влогва докато си кара електрическия лонгборд или boosted board. И винаги съм искал да опитам и аз. И ето сега днеска това, което ще направим е, първо, аз да видя дали мога да влогвам докато карам електрически лонгборд. И второ, да видим, освен че много хора карат в Нью-Йорк и в много европейски градове, да видим дали електрическия лонгборд е практичен и дали става да се кара в София. Сега е момента да вметна, че ATOL лонгборд, както и още един, който може да видите малко по-късно във видеото, spoiler alert, са ми предоставени специално от eSkate.eu, онлайн магазин за електрически скейтборди или лонгборди, не знам кое е по-правилно, тротинетки и всякакви супер яки работи. Супер много ми благодаря хора, че ми давате да тествам дъските и да се въобразя на Casey Neistat за един ден. Let's go! Въпрос номер едно. Става ли това нещо да се кара по софийските улици, които не са идеално гладки? Както виждате, може би вече и чувате, в момента сме на една доста... Те да знам, не толкова добре асфалтирана софийска улица. И лонгборда се справя изключително добре. Е, има малко вибрации в ходилата, но какво да се прави? Нека сега да видим дали ще успеят да се изкатери нагоре по ето подлез. Място без засилка и на пълна мощност. Като цяло няма проблем. Тая отсечка е изключително неравна, за да се влоза на лонгборда, но пък мога да се ходя и той да върви зад мен. Тъй като в момента съм на горска пътека, нямам друг избор, освен да нося дъската в ръка. И тя тежи около 7 кг и е супер неудобно за носене, често ви казвам. Значи другият борд, който ми дадаха, Omniboard, има много удобна дръжка за носене и е супер, но този няма. Трябва да си го нося е така, да нося камерата и да говоря и малко се задъхвам. Да! Ще ми стръпне предмишницата. И за да е максимално истински теста, съм се разбрал с моя приятел Ицо да се срещне в парка. Идеята е да видя наистина, просто да тръгна и да видя дали с това нещо е практично да се предвижвам насам натам. Аз вече го покарах няколко пъти. Уникален кеф е. На гладкото, на хубав асфалт. Страшно яко е. Значи този специално дига максимална скорост около 40 км. Не мисля, че аз съм успял да я развия, но сигурно сдигнах на 20. Е страшен кеф. Сравнително стабилен е, лесно завива. Сега ще видите повече. За да ускоряваме, ползваме е това малко дистанционно. Което е супер неудобно, аз вече два пъти го изгубих. Днес е събота в Борисов, има твърде много хора, за да говоря докато гледам към камера и да се спускам по-стръмно. Но мисля, че се справям относително добре. Кейси, ако ме видиш, е горд с мен. Ма няма сигурно да ме види. Влизам в тунел. Доста прилично преодолява шахтите. В момента се движа по павета. Някакси не е най-якото нещо. Дистанционното ми се изключи един път и борда почна да спира. Но внимавайте, когато това се случи, защото дистанционното е изглежда е така, както го показах преди малко. Тук се ползва с подава газ и спирачка. Има газ и спирачка. И от ей тук се пуска и се спира. Изводите до тука. Не карайте през пресечени местности. Не карайте по асфалт, който е разбит. Ходилата ви ще съжаляват. Значи станах атракцията в Борисовата. Съм много готин. Даже тук е един много як пич с колело, седи и мазяпа. Не мога разбера какво иска. Шегувам се, това е цака. Брат. Не мога да намеря в тази бърсова град. Тук обаче трябва да прекъснем картината за нещо важно, което се случи на следващия ден. Бамба!
или просто тръгва назад? Да, спира, спре или тръгва назад. Окей. Okay. Така че я го пробвам аз кулуя. Пробвай го него. Да. Напред, спирачка тръгва много рязко, човек. Много рязко. Между другото, тук при мен нещата много сериозно ескалираха. Почувствах се като Кейси Найнстат с това boosted board, което покарах. Само, какво да ви кажа, за покара го една минута и разликата между много е cool wheel, който аз понякога наричам no wheel, не знам защо, е някакси между земята и небето, бих казал. А тук има някаква мега гига сериозната машина, която... колко километра кажа, че вдига? 50 наска вдигна. 50 вдигна. Той е вдигнал 50 км с него. Покажи отзад. Това са пичовете от... Еми, аз съм от Right Now. Той ми е тук бета-тестер. Бета-тестер на някои неща. Опитно зайче. Тествате това в момента. Да, в момента това тества. И въпросът е, всеки ден ли карате? Да. Еми, има ли вариант? Да. С това ли се движите из града? Еми да, предпочитаме в града с борда. Значи ста. Аз извън града. Борда много става за движение в града, още колата не паля през лято. Екстра. Добре, до скоро. Чао. Чао, беше много приятно. Мафията расте, всеки ден се увеличава, нещата са много сериозни. Добре, че продължих ревюто в ден втори, иначе никога нямаше да опитам, може би, boosted board. Или не толкова скоро. Въобще не съм предполагал, че днес ще изляза и ще карам boosted. Отново сме в Борисовата, така че е време да се върнем отново в миналото, в ден едно. Тъй като си цакаме да си довършим историята, а вие да видите още плюсове и минуси на това въобще. Дали става да караш дъска в града, да видите как и цака да тества, без значение какъв бранд е, какви технически спецификации има, къде е мотора, къде е веригата и така нататък. Айде! Цакаме да ви кажем нещо супер важно. Внимавайте като карате колело и лонгборд, защото мухите влизат директно в устата, ако отворите и нямате решетка като на BMW отпред. Общо взето на гладкия асфалт е мега фън, мега easy to ride, мега най-якото нещо, което може да правите в един хубав ден. За всички, които се чудят колко е лесно да се кара лонгборд от начинаещи, електрически от начинаещи, и така е добър пример, току-що се качи за пръв път и се справя доста добре. Сега чакай с зеления. Основната разлика на Omniboarda, с който съм аз сега, е, че се задвижва с ремък и моторчето му е само в едното колело. Затова тръгва много по-плавно и всъщност е и по-бавен. При Cool Wheel, другия зеления, който чака кара в момента, има мотори в двете колела и затова е толкова бърз и тръгва бързо. Така след около час и нещо каране, батерията вече започна да се усеща, че губи мощ. Особено по изкачванията, въобще не може да я набира. Но аз съм впечатлен от това колко издържа. Нещо много важно и интересно е, че това е дистанционното на Omniboarda. Това е много по-лесно да се изгуби. Това е много по-трудно да се изгуби и доста по-удобно за употреба. Готиното и при двата борда, предполагам и при всички други модели е, че освен че може да давате газ с дистанционното, когато давате назад има спирачка, а има копче за сменяне на посоките. Така че, както си карате в едната посока, може да спрете, да свичнете и да се върнете наобратно. Относно въпроса колко е практична тази дъска да се придвижва с нея в града. Общо взето след няколко дни каране бих казал, че е супер за удоволствие и забавление, става за придвижване, но не е за всеки. И трябва да бъдете много внимателни и да се пазите. Въпреки че в София почнаха да изникват велоалеи и така нататък, на всички не е ясно, че не е най-удобният град за алтернативно придвижване. И
на някои места ще ни е много трудно с електрически борд да се придвижваме. Трябва постоянно да слизаме, да го сваляме на тротуари, някои улици са много разбити. Освен това е супер опасно, тъй като отсякъде изкачат коли, паркират грешно, неправилно и така нататък. Общо взето, с каквото и да се придвижвате, не забравяйте, че сте участници в движението, имате задължение и права и отговорност към себе си и към другите. Така че просто бъдете внимателни. Това беше моето ревю на електрически лонгборд, скейтборд или който както там се го нарича. Ако ви е скефил, може да се абонирате, ако не ви е скефил, може да не се абонирате. Аз сега отивам да търся яйцака, защото го оставих другия борд и се надявам, че все още е цял. А в момента наистина се воза седнал, не е само така, че не излезе просто така. Защо се включвам от бъдещето? Аз съм Ицо от бъдещето, човек. Да фак. Включвам тава дрона за придвижване в града и не е чак толкова трудно да се управлява. Окей, дрона, боже. Хубаво е да разпределите тежестта добре между двете бузи.